Добро утро! На всички. Току-що изтърках от телефона си, от паметта, 30 гигабайта видеото. Това са последните неща, които съм записвал и качвал от серията Minecraft по библейски или Кой откри огъня. За едно известно време ще я спрям, защото съм стигнал до фазата, когато трябва да седна пред компютъра и да четем книгата на Енох. Другия вариант, да взема телефон, стола да снимам, с другия да чета, но компютъра си е хубав екран, може да показваш там да забърят. Така че за известно време няма да ви досаждам с той кой откри огъня. Та има още интересна работа, заказвам. Така, другото, което е... Качил съм я 14-та част на YouTube с нощи. Така че в днешния ден, който е 19 април, вече можете да я гледате. Още от снощи феновите са набарали. Е 38 минути. За пътешествията в астралната сфера, в духовната реалност, излизането на човека, т.е. на духа на човека, излизането му по време на изстъпление или разни такива неща. Интересно. Тъй. Сега съм зафанал една тема и днес като ще е третата част. Да се надяваме, че няма да бъдат 14 части. Че няма да бъдат 14 части. Дайте 3-4 само да се изчерпим. Току-що попрочетох от Евангелието от Йоан. Евангелие според Йоана. Историята с 12-те ученици и нашия Господ Исус Христос, как им умива краката. И тая във втората част, дето записах вчера, оня ден, на връщане от работа. Съответно, писах, че не съм сигурен дали след вечерята им измива краката. Затова аз си го прочетах. Да, след вечерята им измива краката. Въпросът е, че те тая работа са прави още на влизането в дома. И уточних, че те не са били в църква, не са били в синагога, не са били в къща, в която ги е посрещнал домакина, който е така заможен човек, и да им уми краката. Т.е. да каже на слугата да им уми краката. Защото обикновено там има слуга, който стои в едно кюше, там имаш умивалник, престилка, написано е, с която се запасваш и миш. И мисля, че кърпа има, с която миш. Т.е. те са били на частна аудиенция в една горна послана стая, в една къща, частна къща, не тяхната, но никой не ги е посрещал, никой по никакъв начин не им прислугвал. И съответно те не са си умили краката, защото никой не е ръчил да измие краката на другия, защото това е най-мръсната работа за един уважаващ себе си, вярващ, дълбоко религиозен и свят човек. Как ще се наведа да му умия мръсти копита? Ще си го ми сам, бе! Тъй. И от тази гледна точка всъщност го казвам. Днес успявам да мина преди влака, аз се покажи бариерата да турят. Добре съм, че с времето. И... Чета го, да, след вечерята стана и се препаса, измиги и вика на Петър. Петър му вика, ти никога няма да ми умиеш краката. Ти обърка правилата. Кой направи пак? Пак нестандартно държание, не знаем какво ще значи. Той вика, ако аз не ти умия краката, нямаш дял с мен. Е, Петър, съкън, как да имам дял с тебе? Дай, вика, ми, вика. Ама не само вика, краката. Забележете, какво още си мисли Петър. Ами и ръцете, и главата. Аз кайма на печи, изпочил съм за тук, мале. Исус обаче, забележете колко лесно превключва и показва духовния принцип. Защото имаме физически, плътски принцип, вече ви го обясних няколко пъти.
мерезливи крака, сандали, прашните друми, чакъл, камъчета, миризма на бабек между пръстите и т.н. и т.н. и чистата посланата стая. Разбирате ли? Това е гостна стая. Издокарана е, спръхсмокачена, направена. Оние я влизат вътре като мондари. Това е мондарска работа. Това е плътския принцип. В случая ви обясних също, че принципа на миене на краката на ближния, това не означава, че ходим по църквите и се мием краката както се прави. Хората, които ходят по църквите и се мият чистите крака, защото те са чисти и не са ходили в прахта, вие сте въобще извън този принцип. Въобще не го разберете за какво става. Това е едно сляпо подражание. Исус им показа това, което е било като обичай, ама нужен обичай, защото имало действително нужда. Тия мръсни крака са умеят да не става мръсотия кал там, да се дига правляка. Как се прави, т.е. да заемеш ролята или място на слугата, на най-младия, да се смириш и да измиеш краката на другите, което е де-факто посрещане на тяхна нужда. И нуждата им е, казах, първата нужда е да бъдат чисти, втората нужда е да се смирят. Защото когато царят ти умие краката, другия път, като речеш да влезеш, всички ще се блъскат да искат да мият крака. И той го обобщава. Аз съм учител и Господ, така е. И аз ви умих краката. Аз съм в ролята на това, който слугува. Така и вие всички да правите един на друг. Не само преди Господна трапеза, пастора да се наведе, сутринта направил няколко клека, да види дали няма с къса костюма, защото е, последния пак абна, еми тук маканя, там маканя, оп, оп, а, добре, още държи, нали, с цепи тук по време на трапезата, че ма снимат лайф, инориящи тук до голата, или папата там на някой празник с камерите, накарали там някакви беженци и той ми краката съответно. Всеки един на друг, преведено на български, означава посрещайте се нуждите един на друг. Не само си мийте краката преди Господна трапеза. Всеки ден. Той, което е належащо. Той, което никой не иска да го прави. Той, което е най-унизителното, най-мръсното. Шаша ми е чините, фърга е тая тока, оня ги уми, жената ги уми, децата ги уми. Не, аз да ги мия. Аз съм апостол на Исус Христос. Но като си апостол на Исус Христос, кой ще се е свърли? Кой искаш го заповяда да се е свърли, да се телепортира в духовната реалност, кой ще го закарай до Марс, сателит му направи, кой ще разцепи блока на две и тако. Но кой ще се е свърли, бе? Няма значение, че си апостол, няма значение, че си му апостол. Повинностите. Ние сме длъжни да се мием краката. Няма такова либерално християнство. Аз не съм длъжен, мъже не е длъжен да обича жената. Жената не е длъжна да обича мъжа си, да се страхува от нея. Децата не са длъжни. Да, ние сме длъжни, ние сме задължени. Това са заповеди. Това са заповеди. И когато ние не ги правим, какво се получава? Една чиста послана стая и 12 мундара вътре са търкалят. Всеки се прави на лут. Разбирате? Така, това беше физическия принцип. Всеки един на друг посрещаме нуждата, която е текуща в дадения момент и която никой не иска да я направи. Ама ако питаш как да служа на ближния си, забележи това, което никой не иска да го направи, което го отбягва, което е такова непривлекателно, не е славно, не е лъскаво, не е бляскаво, няма сцени микрофон, няма който да похвали. Ете, това е то. Служението на ближния по-библейски. О, Баламецо, преди кафето малко вчера, ма. А сега духовният принцип. Какъв е духовният принцип за цялата тая работа? Духовният принцип... Духовният принцип го забравих. Преди малко му беше на мозъка. Ама сякаш се занимавам с физическия принцип и спаднах от духовното. Направо паднах долу, паднах в ямата.
Така, ще продължим да говорим докато завърна, защото аз в момента я карам и трябва да спазвам тук ни правила за движение, ни радари, мъглед. Оня един е тъй като записах той 14-та час, минах с 70 на едно място. Просто в последния момент погледнах, че там имам 70, значи 65 съм минал. А там беше ограничението 50, тъй че бати меца, май за този видео ще го помня. Ми дойде една глоба 5-6 синхрони, като в Прага беше. Кота класа! Тъй, духовният принцип какъв е? Исус лесно превключва между духовен и физически принцип. Физическия беше измиването, хигиената, на което Петър му казва, ама глътът ми смърди, ръцете, ей, ни ръцете ни умием и седна и ми да идем тук. Еми, такова, на, такова, таковата. Не се притесняйте, тук казах, изгризали са пътя, излизаме, оп, трябва да намалиш на 30, пише тук, препоръчително. Така, Иисус му каза, няма нужда да ти мие ни главата, ни ръцете, всички вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Чрез учението, което ви говорих, той ни направи водно умиване чрез Словото. Чрез окъпването, възраждането, новораждането на нашите духове. Когато слушаш Словото на Исус Христос, лично от Него, проповядано от Библията, прочетено от Библията, записано на касети, или нещо от Орат, или ангел ти го каже нещо, някакво откровение, според Библията ти си чист, аз съм чист, ти си чиста, аз съм чист. Той е чист, тя е чиста. Тъй тук пак има радар. Добре, намалихме време. Така. И му каза, вие сте вече всички чисти, с една забележка, абе, тук вика един го знаем, че не е чист. Исус отначало знаеше кой ще го предаде. Да не си мисля, че той е бил изненадан. Той си го знал. Ой, си поговорим за това. Какво е да знаеш, че те предадат, да го чакаш 3 години и га ще се реши да те предаде. А то е друга тема. Съответно. Вие сте вече чисти чрез учението, което съм ви говорил. Му казва, Петъре, този, който си е окъпал, няма вика нужда да се умие, освен обаче краката си. Този, който се е окъпал. И Петър, га се окъпаме, то тук няма баня. То тук не да влезеш да има баня. Тук има един легенд, челна стойка ли да правя, господин Детева. Ние га бяваме рибари, се къпяваме. Явно зато има преди, че се къпяваме редовно. Аз съм се къпал толкова много, колкото тук и царя в Йерусалим не се е къпал. Аз всеки ден се къпя, се кизнал. Сме рибари, ние сме рибари. Вие сте вече окъпани, им казва той. Кога се окъпахте? Кога беше той нещо? Как се окъпа, пък краката е мръсни? Как се окъпа, Петър, вика мен, косата ми смърди. Сега го разбрав. Ей, то мазно, ой, таковато. За Исус Христос състоянието на духовно състояние на тия ученици е било чисти, окъпани, защото той ме говорил Словото. Словото в случая подплатено със силата на Святия Дух се явява, водата е сапуна, с който ние се къпим. Нека Словото да бъде сапуна, тъй като е по-твърдо, защото някой път може да е по-твърдо, е по-шкуркайте. А водата да е Святия Дух, защото Святия Дух обикновено водата, маслото, огъня и така нататък. Това са преобрази сега. Няма да спорим какво. Що? Окъпани сте. Ние сме окъпани, като сме слушали Словото. Това е духовният принцип. И другия вариант е, и защо след като сме окъпани, краката ни те са цапа? Защото ние слушаме Божието Слово, окъпани сме, дава всички тези ефекти, но ние ходим по този свят. И този свят е там долу, дето в краката ни, на цапорти. И е това минимално отцапване, което е долу, дето точно си в съпоркосновението със света, със светските работи, в случая преобразът е нашите крака, които ходят в прахта на този свят,
горе-долу до подколения ти има една мръсция, камък, чакъл, под мизерия и т.н. и т.н. За да влезем в чистата е посланата стая, къде че се стои интимно частното парти, така да се каже интимно, имаме предвид близко парти, на споделяне, на ядене, на някакви откровения, нали, нямаме предвид под интимност полово общение и т.н. Интимно означава много близко, много съкровено. И тъй като всъщност секса също е на този принцип, на сливане на тела, в случая може да кажем, че интимността тук е била на едно душевно ниво, защото като цениш да идеш с някой вечерята, той до край ги възлюби, защото знаеше, че вече заминава. Тоест имаме изливане на екстра порция любов от негова страна. Казваме някои работи. Тоест пасхата за евреите е интимна работа. Що? Защото съкровена работа, защото трябва да се спомнят за Бога, как ги извел от Египет и много, много други такива неща. Дят ние като язичници, халха без и няма. Аз баба Меца обичам на Гергиев ден интимно си, но агнем го разчекна. Еш кой интимно го ям. С благоговение пред Господ. Алелуя! Да, знам, бе. Блъскав ти яйца и чупяв ти козунаци. Така. Каква е другата идея? Как да разберем, че ние се цапаме от света? Аз го знам от собствен опит, собствен гръб. Нека да представим човека, в случая като една кофа. Като един гюмбе, като един бидон с капак. И този капак, като го отвориш, външните влияния, да кажем, Святия Дух в нас е като вода. Обаче света изсипва, Сатана, света, всички тези ценности изсипват върху нас един прах. И този прах може да бъде просто прах, може да бъде пясък, може да бъде нишестя, аз той съм го дал този пример, ама може да бъде един ситен цемент. Този ситен цемент съприкосновение с водата, то в началото не се вижда, защото то ситно не се вижда как се изсипва. Става едно вкоравяване, става променяне на състава на водата. Или може да си го представим като, че водата става по-кисела, по-алкална, нали така, разбирате. И тая чистата вода, дето имаме в гюма, това е нашата лична святост, лична вяра, личното ни ходене с Бога. Постепенно, постепенно едно е такова, почва едно да накиселя, едно такова на смърдя. А като са с кисело взели с тая ремеве чорба, стая да го притакаш и да го туреш, да го таковаш, още по-кисело обалка остава и втасал. Тъй, че вярващия не трябва да е така втасал хубавата като кизелото зеле. И именно тук умиването, аз представям символично, е като когато ние се срещаме с Бога в интимно съединяване с Него в духа, защото Бог е дух. И му се покланяме с дух и истина, съответно. И обновяваме душите си, умовете си и оттам дори се освежават и телата ни след молитва, след пристояние в Божието присъствие, след хваление и т.н. Тоест терапията по време на молитва, хваление и поклонение е цялостна. Дори засяга и физическата част. Но най-вече бих казал, че засяга душевната, защото душевната ни част е най-податливата, най-лесно уязвимата част в този свят, в който ние сме с контакт. Духа ни, за да бъде осквернен, трябва да се занимаваме или да присъстваме на някакви места, дето много тежък окулт се блъска, магии, магиосничество, нещо много тежко трябва да е. И някакви рок, метал клубове с сатанисти и т.н., че да може да ти оскверни духа, да го такова, нали? Някакси да го бързо да стане. Но душата, тя ни усетно, всеки ден, малко по малко, малко по малко. Ръгни тука, ръгни там. Тая ще правим тука манева. Да улизаме. От далеч го взехаме. Чакай. Някакси го натъпках. Забравя до къде съм стигнал, като се занимаваш с маневе. Няма значение. Може да го продължим после, като
и слушам, защото Ленчи вече трябва да излезе от колата. Но това, което ми остава в остатъчната памет, че замърсяването на душата е много по-лесно, защото душата това са чувствата, ума или всички тези неща. И ние постоянно сме в контакт с този свят. Ние ходим с този свят, общуваме с този свят. Тялото, за да го замърсиш духовно, т.е. да е истинска мръсотия, не говорим за кир, пот, изпотяване, това са физически неща, трябва действително да направиш грехове. Т.е. или да пушиш цигари, пукаш алкохол, дроги, нещо, да вкараш в тялото, да правиш някакъв секс, който е незаконен. Всички неща, които се правят с тялото, да убиваш, да крадеш, т.е. с ръцете си, краката си, нататък. Но душата, тя незабележимо всъщност бива по този начин замърсена, ограбена, и ние трябва тая душа, която я представим като един гюм, да я подложим на течаща вода. На течаща вода. Т.е. да се свържим с голямото хидрантът и тая вода да се обнови. Защото ако ние не обновяваме тая кисела среда, тая алкална среда, тия цименти, нишестета и там каквито да са захар, махар, сол, кереч, азбест, който и да е, стъклен памук се меси в тая вода и тая вода става негодна за пиене. Ние не ставаме годни за пиене. И тъй като това е нашата вяра, тая, нашия дух и това, което припълва сърцето ни, после изпълва устата ни, изпълва взаимоотношенията ни и така нататък. И когато дълго не сме били в Божието присъствие, от опит, мисля, че го знаете, се получава едно закоравяване, думите ни стават по-резки, допускаме някакви цинични изрази. Оттенъка на гласа ни е метален, има едно такова. И за нас това състояние става нормално, защото то е постепенно, ние не го усещаме. Ако не ходим да се обновяваме редовно, закоравяването е неминуемо. И това закоравяване се изсипва в порции, когато ни общуваме с другите. Ние ставаме цинични и към себе си, критични към себе си или лицемерни, та другите ги осъждаме за нещата, които ние вършим, или получаваме другите за нещата, които са по Божия слово, защото ние го знаем, нали? Познанието обаче, ние вече не ходим по любов, защото да ходим по любов, трябва да сме се свързали с Бога, който е любов, като не се свърза с Бога, който е любов и си бил един дух с него, как ще стане номера? Няма как да стане. Съответно и любовта без знанието само възгордява. Ние само говорим, даваме напътствия, всичко получаваме по закон, обаче ние не ходим по любов, ние не служим на ближния, ние не му умиваме краката, нас не се едно какво се случва, защото това закоравяване става постепенно. Онзи ден ли, кога записвах всъщност тая първата част, и споменах един брат, който може да го наречем брат, мисля, че Енчо Камионджията, дето 4-5 години го следя. Аз началото го следях човека, нали, на Фейсбук, той е евангелизатор така. И има там някакви неща в живота си, които хората свидетелстват, че не са наред, но както и да е, в онова му състояние той беше с едно силно такова евангелизаторско помазание, някаква дарба, задържа интереса, говори благовества за Исус. Обаче в последствие явно той се отпуснал, не знам дали живота му, камионджийството му е напред-назад, или му са му харесали овациите на хората. И почна да се занимава с разни други неща, да спасява децата, истанбулските конфекции, коронавирусите, сега се е забъркал и с Русия, и с Възраждане, какво ли не, т.е. някакви добри каузи. Той злоупотребява де-факто с дарбата си, когато всъщност ходи да говори за тези работи. Напред и назад, събира хората, събира света, може да вкара от време на време да речем нещо за Исус Христос. Е, това сме ние. Това е един пример, който нас да не получи. Няма значение дарбата, няма значение, че си бил помазан, че Бог те е използвал, както при Самсон. Имаше голяма сила, обаче като оставя му се остриже косата и замина. После, когато косата му растеше, той пак придобиваше сила. И ние сме те. Като ставим Далилка да наприлъж, да наприспи с приспивни песнички, на скута сема на голо, разбирате ли, и ти постриже косата, т.е. когато света по някакъв начин ни пострижи силата, пострижи ни общението с Бога, ние трябва да чакаме ти първа то да расте. Зато и времето мачкат филистимците, ослепяват и рубуваш, дръпаш там водната помпа и им прислугваш. Разбирате ли тази работа, мелиш им житото? То искам да ви кажа, че когато ние не марим да се свържим с източника, с хидранта, с Бога, да мине, да уми
тая вода в нас, тя става с тия примеси. За нас тя става нормални, ние ставаме брутални цени, обаче ние го намираме за добро, защото нямаме база данни за сравнение. И чак когато някой ни изобличи или направим някоя голяма глупост публично, тогава ние се замисляме, да се съкрушаваме, да се връщаме, да ходим се молим на Бога и т.н. В такова състояние и Библията е знаеш, но думите звучат далечно, преди той си ги вярвал с детска вяра, сега ги вярваш като някакъв батланин. Да, така е, цитираш ги, то е било, но е било, но състоянието не е добро, защото имаме замърсяване. Затова Исус казва, че който е в контакт с този свят, трябва да си умие краката. Другото му е умито, но и краката също са важни, защото как ще влезеш в чистата посланата стая, интимното общение с Бога, да идеш да пиеш с другите братя и сестри, като си мръсен батланин? Не може. И зато и когато ние видим някой човек, че тъй прави, не само да го хулим, не само да го презираме, а той сам се отговаря за той, ами да се молим поне за него, ако не можем да идем наблизо, а най-хубаво да идем на самия му кажеш, брат, а сега тук е ти кажа нещо. И сега, тук е те, имаш там един, който е един пратеник, един богат човек, той нямаше агни, имаше агни, оня му взе агнито, той му даде гостен, да, на кой ще кажеш той? Ой, това е вина! Еми ти сто човек, как казва? Да го доведем по някакъв начин до осъзнание. Покаяние не може да го доведем, Бог може да доведе до покаяние, но може да използва и нас. Тоест нашата грижа в случая включва и тия хора, които хулят, които са такива, които са вече диви, бесни, полудели, да видим, ако можем, деца вика, нещо да направим с тях, да ги докоснем по някакъв начин, дали с притча, дали с алегория, дали с молитва, защото те като се закоравят и като са с религиозен стаж, че тях не може ги излъжиш, те могат да разгромят точно за 5 минути с Божието Слово, без Святия Дух да вкарват вътре, ще те разгромят само по памет, така, ще го продължим това нещо. Замислете се, да се замислим.